казвам си Павлина Тенчева-Илиева, санитарка в дом за инвалиди Асеновград. Така, каква е вашата история, Павлина? Ами ще ви кажа, от 10 години сам прибирам малки кученца, бремени, родилки. Над квартал Запад съм заградила едно много просторно и хубаво местенце с 3 метра висока ограда, така че не излизат навънка. И на 22-ри дойдоха от полицията, прокуратурата и от съвета към 8-9 човека и ми взеха кучетата с една бяла лека кола с клетки. Събраха се хора горе, Симо, който е мой комши, има крадилце, и каза така: няма да взимате на жената кучетата. Те са като дечица. Тя няма баща, няма майка, няма мъж, няма внуци. Те са нейното семейство. Когато дойде тази жена тук при тях, влезе при тях, тя разговаря с тях като със свои деца, като с хора разговаря с тях. И както да потуши се работа на 22-ри, сега... 22 октомври? Октомври, да. И сутринта идва една бяла лека кола с клетки, полицаи, прокуратура, Снежа и един от съвета, някакъв нейн подчинен, и казаха, че ми вземат кучетата. Аз им казах, че грижите са мои, проблемите мои, храната моя. Колко кучета имате, госпожо? Имах 22 кучета. Не, преди да вземат, преди последната акция. Бега много 30. Така, тези кучета са заградени, нали? Заградени с 3-метрова ограда и въобще не излизат вънка, не могат да излизат вънка. Добре. От Кърбитна фабрика блока, имам познат, който работи в Кърбитна фабрика завода, ние купувам варели, купувам черги, пътеки, удила на килограм и ми дават хората да слагам върху варелите да ме топличко. Да. На 30 метра от кучкарника ми има дъскорезница и с чували вземам дървени стърготини да слагам наоколо на сухичко, да лягат, да върват. Вътре във варелите слагам стърготини да ме топличко. Какво се случи на 22-ри, госпожо? На 22 октомври, като дойдоха и тия ми взеха кучетата, събраха се много хора наоколо тия дето. Колко кучета ви взеха, госпожо? 7. Най-хубавите, най-едрите. 2 майки? 2 майки, да. Това искам да ща за 2 майки. Бежалата майка имаше 6 бебета и 6-те умряха. А жълтата майка, която е в кучкарника, заедно с другите ми кучета, имаше 2 бебета. И съжалявам защо едното бебе не го носа, защото с нощи почина едното бебе, а едното бебе ме съжалявам, че не го носа. Да видите колко е мъничко. От 8 бебета, 7 са починали вследствие на взимането на майките. На взимането на майките. Така. И с принцовко хранене ще даде. 2 майки и още 5 кучета са ви взели. И още 5 кучета. Много е дръхови. Но това не ме означава, аз ги взимам от улицата бебета. Слабички, мънички, крейкички, болнички. И накрая си толкова години, като поръснаха да ми вземат такива ездрихови. На какво основание ги взеха, госпожо? Дадаха ли ви обяснение на кой пречат кучетата? Не, те са заградени затворни. Или кой закон и наредба нарушавате? Не. Никой не ви обясни нищо? Не, нищо не ми каза. Но аз искам да знам това. Сега на тук, където няма такава област, такива грижи, дето аз ги давах на моите деца кучетата. Да. На моето семейство кучетата. Дали ще ги имат тая област, тия грижи тук в кучкарника. Чементът ли е по-важен или това, дето аз им взимам с търготинки, да ме мекичко, да ме... Тия кучета трябва да бъдат кастрирани и върнати. Оттам, откъдето са взети, госпожо. Не ми казаха, че ги върнат. Така. Благодаря ви, Павлина. Това беше историята на Павлина. Предстои да видим дали кучетата са в изолатора. Общински изолатор. Дано, Боже, дано. 4-ти километър на община Пловдив. Искам да видя да ги идентифицираме. И вас не вас снимам, само кучетата искам да снимам. Това не интересува, за да няма спор кое е било кучето после. Това са 3 кучета. Записани са. За тях спор няма. Това куче или го извеждайте на бетон, или му подрежете ногти. Добре, готово. Тук си пише 22-ри Асеновград, мъжко, женско. Сега, чакай, дай обърни го да го видим хубаво това куче. Там аз взимам от дъсколезницата. Няма ли фотокамера да ме снимаш, бе? От дъсколезницата взимам дървени стърготини. Това не интересува, Павлина. Важно е сега да извадим кучетата, нали? Това е проблема. А двете? Майките? 3-4. Дай да видим петото всяко е. Това го заснехме. Ето е табелата. Ето го. Дай го да го видим тогава. Дай го да го видим това кученце. Няма, мами. Ето. Това е майка. Това куче няма 7 месеца. Как ще е майка? Не, майките ги няма. Майките казва ги няма. Една червена и една едра по-висока, без зъбка. Женско, мъжко, женско. Добре. Добре. Това е, нали?
5, Ами ето. 3, 4 и това. И колко станаха? Ми те станаха 6, ако 3. питаш мен. И друга, и още 2 са търсим. Чакай ти сега. Тук има едно черно, което не е мое. Сега се разберем, ще ви кажа. Тия трите са мои. Няма да е такова тя. Момент. И на цимента, оперирани на цимента. Кучето вляво не е твое, Не, тези кучета са твои. Там при пети майки и двете майки са. Добре. И она кърви на цимента, на кърви на цимент. Не аз да не. Ето това кърви е на цимент. Ето. И няма нещо така, нека иска нещо да се... Сега, добре, защо след оперативно няма ли стационар за те? Вече наредбата е в сила 41. За приюти наредбата говоря, не за амбулаторията. Амбулаторията е нова, предполагам. Ще я видим после. Няма да я вижда. Добре, няма да я видя. Добре. Така. Тук има кръв, Ама наредба 41 предвижда да има стационар. Разбира се, че има кръв. Как няма да има кръв? Рязано е се. може би на този ден цимент. Защо доктор Бекевски не са в стационар тези кучета? Не знаете, добре. Едната е в операционна, другата къде е? Беше тук също, дето. Другата къде е, Павлина? Ами другата не можа да видя.